Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Първото ниво, което ще играя, е направено от вас за мен. И то е единственото ново, което е направено, така че нека го разгледаме. Виждате, един нормален pogo jump. След това обаче имаме и това да се минава отдолу. Чакай са. Хоп. Айде бе, червей, минавай. Ей, почти минах. Готови сме. Това обаче сега дали е възможно? Аха. Накосвам да го мина от първият път. Демит. Добре. Правя ли го? Оу, да. От вторият и... тук някъде е финишлайна. Започваме следващото ниво, което е просто, но има своите капани. Виждате едно време, което тече и ако не успея да се скрия за това време, ще бъда смачкан. Така... тук имаме глас брейк. Демит. Чакайте да не си откъсна крака. Така, тук пише бързо. Ами добре, бързам. Оле-ле! Стъклото дори не го видях. Слоу. Има мини, така ли? Хоп! Така. Сега напред. Трябва да бутна през Z. Хоп! Сега имаме роу свинг, ама нещо ръцете ми. А, добре. Така, хванахме го. Насам, трябва ли да се хващам тук? О, не. Така. О, това прилича на кремвирсче. Добре, няма значение. Държим се. Къде трябва да се пусна? О, не! Победа! Супер! Това беше доста яко ниво. Започваме с мини игри. Както виждате, имаме Impossible Jetfall. За мен няма невъзможни неща. Нека го направим. Така. Хоп, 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 хоп. Не! Не! Защо финишът не е направен до края? Това е измама! Аз печелих, ето! Кръкът ми е на финиша. Демит. Следващата мини игра е Spikefall. Този Spikefall предполагаме елементарен. Дап. След Spikefall-а имаме Harpoon Run. Така. Започваме! Охо-хо-хо-хо! Еми, това тук обаче не успях да го мина. Започваме с The Rope Challenge. Предполагам, ще има тук роуп, да. Ето го. О! О! От първият път! Ау! Главичката ми. Започваме с Ball Throw. Отворих от първият път някаква въпросителна. Уау! Що за кола? Спечелих от първото хвърляне. Уау! Започваме роуп свинг високо в небето. Облаците малко ми приличат на купички, но това няма значение. Има и дете, което само ни обижда. Опа! Така. Изглежда доста як, такъв не съм играл до сега. Две секунди. Hello. Няма пък да рейтна. Can you help me? Аха, ти до сега ме обиждаш, аз сега да ти помагам. Чакай, трябва да мина по-назад. Чакай са. Ето така. Мисля, че е добре. Хоп! Хванах се! Уу! И леле! Тук сега трябва да си паза задника обаче. Да не клопна на него. Олеле! Трябва обаче бавно да падам. И финиш лайн! Mortal Kombat 10. Барака! Ааа! Бум! Умри! Така, чакайте, че той е дори и мъртъв е опасен. Леле! Тия дървета са много злобни. Ой, си отварят устата и си затварят. Демит. Уи Канг. Той се опита да ме убие. Малко обаче не му се получи. Кой следва? О-оу, синът ми следва. Опитате да ме застреляш ли, бей? О, той отгоре ще върклети. Ау! Еми да, детето ми приключи. О, джедай! Оле-ле! Не! Кен ще ме смаза! Демит! Знаете ли какво? Тази къща не ми харесва. Да я унищожим! Еми... малко стана на пихтия. Speed Challenge. Гелите сега. Какво се нарича да си господ? Ха!
Опа. Малък фейл. Чакайте и сега. Та-да! Следва Power Jump плюс Fights. Това нещо изглежда доста интересно, да го видим. Както виждате, на различни нива, така че предполагам ще бъде трудничко, но все пак аз ще се пробвам. Ниво второ, Steel Flappy Bird. Така, добре. Уоу! Това обаче ще бъде трудничко. И все пак обаче го направих. Добре, отнеми доста време, но няма значение. О, падам! Добре, трябваше май да падна. Ниво трето, Pogo Fights. Ау, тук вече става опасно. Трябва да си пазя главичката. Плюс че и каска нямам. Хоп, да ти махна брадвата. С първият се преборих. Следва вторият, който държи оръжието на дяволът. Трябва да му го бутна от ръцете. Хоп! Супер! Направо го и убих. Така, качих се горе. Ще мога ли да прескоча дядо Коледа? Опа! Не! Почти! Демит! Хоп! Насам! И... тук е финиш лайнът! Уху!